Здравейте, уважаеми зрители. Минути след срещата между Ботев Пловдив и ЦСКА завършва 1-0 за армейците. Много ценна победа, бих казал безценна, макар че в крайна сметка това е един шампионатен матч, който обаче освен на спечелването на трите точки, така застрави и самочувствието на червените, което беше поразклатено най-вече от загубите от Левски преди месеци нещо, от Лудогорец с добра игра, въпреки всичко загуба. Сега на негостоприемния терен в Коматево червените взеха победата, но нека да не слагаме така все още каруцата пред коня, защото особено в първото полувреме канарчетата имаха доста сериозни положения, можеха да водят в резултата абсолютно в реда на нещата. Няколко пропуска, особено така се отличи този на Рабей, но тук е момента да така, кажем добри думи и за вратаря Босато, който за годините, в които изкара в ЦСКА, вече е така видимо вдигнал нивото си и може би, може да се каже, че е на така доста научен вратар, който може да бъде спокойно така солиден страж на всеки един водещ отбор у нас. Що се отнася до самата игра, пак искам да кажа, равностоен матч, дори може да се каже, че повечето положения бяха, особено през първата част, на страната на Ботев Пловдив. През второто по време, с смените, които направи Саша Илич, особено с влизането на Назон, атаката на червените придоби така по-голяма мощ, бих казал дори импровизация, колкото и да изглежи странно на фона на физиката и така външната непохватност на едро габаритния нападател. Така с няколко интересни хода, с увличането на защитници в жълт екип, с дори няколко опита за така интересни отигравани пасове, доста раздвижи атаката. Така въпросът е защо не започна от самото начало, но може би той все още не е достатъчно готов. Вижда се, че има и така и известно нормално тегло. Всъщност Саша Ирич си знае добре защо го пусна. Другата смяна, Кариасо, който беше спънат в наказателното поле и който изработи доспата, също така се намеси добре, влезе добре в играта. И като цяло, двоостър матч, равностоен матч, много битка, на моменти и доста нерви, но в крайна сметка победа с така един доста позитивен знак в червено. С тази победа ЦСКА излезе начало в временното класиране, но веднага искам да уточня, че има още много, много, много време, още много матчове, така че това е само една стъпка към заветната цел, която винаги е титлата, а дали и тази година на пролет отбора ще спука гуми, нека да не гадаем. Обикновено през есента червените играят винаги силно в края на есента. Догонват Лудогорец, сега има доста така вече така размътена самата таблица, защото има още доста мачове за доизиграване и от Лудогорец, и от Левски. Но като цяло винаги така до сегашните години армейците финишират силно есента и на пролета пукат гуми. Не искам да гадая. Нека да мислим, всъщност за това е това предаване Кота Спор, пускаме го след всички мачове на червените и на Левски, за да проследяваме детайлно и разбира се това, което се случва не само на терена, а извън него и да бъдем актуални в коментарите. Ако Васил иска да каже нещо... Не, знаеш, че тук ще е твоето време. Е, моето време, друг път си доста активен. Еми, не са... Какво има да кажа? Единственото, което аз и в други предавания за ЦСКА София съм го казвал, това, което прави неприятно впечатление, Ботев вече, не казвам, че прави неприятно впечатление, че Ботев вече се стъпва на краката, имам предвид, че най-вероятно отново ще бъдат един от водещите отбори в България. Та, ако ги прием за такъв, най-малкото заради историята на този клуб, ако ги приеми тях за водещ отбор, ми в един момент, ако не се лъжа на терена, имаше един българин. А това е стара болка. В лицето на Виктор Генев. В началото почнаха 4-ма или 5-ма. В ЦСКА София, мисля, че като смениха Иван Торицов, не остана нито един. Което е... Християн Петров. А, Християн Петров. Е, да, окей, един. Да, позамислиме се да открием кой намерим. Да, един българин и в Ботев Пловдив един, два малко,
така са и завършили. Нямам претенции в случая да бъда точен как завършка, но, но в един момент, значи, да, преди малко не съм бил точен, са били двама българи на терена, Християн Петров и Виктор Генев. Което за, за два от водещите отбори, тя картинката беше почти същата и, и на матча между Лудогорец и ЦСКА София. Това са сред, сред водещите отбори в България. После да не се чудим защо се радваме на победа над Гибралтар, то, то едва някой се радва, но що ги приемаме като събитие победа над Гибралтар и неистова радост при победа над Северна Македония, айде там радостта е и поради други причини, но така или иначе това са за момента поне някакви избухвания. Доколкото мога да говори въобще за избухване срещу Гибралтар, примерно. Да, избухване срещу чиновници, полицаи и банкови... Еми да, ама и, единия матч тях не можахме да бием. Ами да, под скалата беше трудно. Дори не изтърваха под скалата. Не, то не е смешно, но... когато във водещите отбори има по един-двама българи, ми няма какво да, да очакваме. Още повече, че не е времето от 94-та, когато пък водещите ни футболисти играха в реномирани европейски отбори. Тоест в момента ние нямаме някакъв, кой знае какъв запас да окажем зад граница, който да викаме в националния отбор. Нямаме някакви звезди в други европейски клуба. И, и като погледнеш тук водещите отбори, тя картинката е ясна. Ясно е. Ти сам помниш, че преди известно време, не помня колко месец, т.е. половин година или година беше, ще излъжа, гласуваха облегчаване на чужденците извън Европейския съюз. Ясно почина настояване тук в нашето първенство, което всеки говори за нали, да се налагат млади таланти, да се работи в школата, да се дава път на български футболисти. Правят го няколко отбора в България. И то малко, като казвам няколко, малко отбори в България, в А-група. И това наистина е голям проблем. Може би трябва повече търпимост, повече целенасоченост. И в тези пусти детско-юношески школи крайно време да се заработи наистина на професионално ниво, на много сериозно ниво, защото юношите ни виждаме, че имаме талантливи момчета. Жоро, много здрави. Стигате едни години, всичко се пречупва. А, добре, защо има 18... Ай, мисля, много, за Холанд, много, примерно за такива таланти. Много задълбаваме, пък не е това темата на, ами да, не е това темата. На предаването. Просто го отбелязах като факт. Че ами това да... си е факт, тъжен факт. Сега помним дербитата преди 20-30 години, че не е толкова далече. Те времена, че няма да се върнат, няма да се върнат, но, но поне да, да, да кажем да българите да са с превес. Айде да има шестима българи, петима чужденци, пример на... на терена от един отбор. Това зависи и от футболния съюз. Български отбор да излие с 11 чужденци. Това зависи и от футболния съюз. Още повече ние сме членове на Европейския съюз. Законодателството е такова, че един португалец се води същите права като един българин на практика. Както и ние имаме същите права при кандидатстване на работа по-голямата част от европейските държави. Когато победихме ЦСКА София във въпросния матч, който ти спомена в началото на предаването, тогава масово специалисти, футболни анализатори отдадаха победата, една част от нея и на това, че в състава на Левски имаше много повече българи. Които знаят, че това е дерби. Които знаят, че това е дерби. Червено-син сблъсък. Това е изключително важно. Значи, колкото да обясняваш на Кареасо или на Назон или на Жеферсон или на който да не ги изброявам, няма същата тръпка. Няма същата тръпка. И тук съм съгласен с теб. Това трябва да бъде политика, налагане, но пак казвам, зависи от главата, ами, зависи от централата. Да, най-малкото да има някакви рестрикции. Напоследък все по-усилено се прокрадва идеята. Примерно до трима чужденци, оттам нататък за всеки чужденец се плаща някаква такса към БФС, която пък да отива за било то за по-малките клубове, втора, трета лига, било то за развитие на детско и юношески футбол, но така или иначе да има някаква такса за всеки чужденец от третия нагоре. Мисля, че не е лош вариант. Както виждаш, за сега всичко е само макар, теория, че, теория. Макар че
силно са... се съмнявам, че ще се приложи като хората и това. Знаем какво се случи с правилото за един млад футболист в първа лига, как в един конкретен клуб на младия футболист в петата минута му се схващаше крака, без значение кой е той. Та, да не е тук да се по България, или да се сложи много ниска такса, или знам ли аз какво. Пък и колкото и да е висока такса, това въпросния клуб е ясно, че едва ли ще има големи затруднения да си я плати, но все пак поне ще се помогне пък на други клубове. Идеи много, но положението с днешна дата е такова. Значи до следващия месец предстоят серия от мачове, интересни. Да, няма смисъл да се разпростираме, да, тук през 2-3 дена. Ще има динамика, сигурно. Има предавания, да. И така. Не отчети, че излезахте лидери. Ами, аз казах, че таблицата е много размътена в момента. Да, в момента времето класиране, ЦСКА София е лидер. Я кажи, кой е втори. Ти кажи, кой е втори. Ти кажи, кой е втори. Ти кажи, кой е втори. Това са парадоксите. Парадоксите на армейския дух. Но ние говорихме предното предаване. За армейския дух, каквото и да означава това. Добре, приятна вечер.